Приятели, здравейте! Намирам се на Смолянската крепост, Калето, местност Турлука. Искам да ви поздравя с тази изключителна гледка. Тук има доста туристи, доста посетители, тъй като мястото е близо до главния път Пампорово-Смолян. Самата крепост е с няколко разкрити пасажа. Тя е антична и средновековна, като в нея са разкрити керамика, монети от времето на император Юстиниан и артефакти, които да ни подскажат, че тази крепост е било живо място доста дълго време. Към днешна дата са разкрити тези части, а плана и се движи, мисля, че север-юг. Мястото е божествено, гледката е изключително красива, невероятна. Вижда се чак Кичикая, нататък дълбоко на юго-исток, а тук се виждат Каптажа, квартала на Смолян, с рида Кайнадина. Ещо невероятно. Поздравявам ви с тази гледка от Смолянската крепост. Непременно я посетете, тъй като до нея има лесен достъп. От арката на манастир Свети Пантелеймон, арката на екопътека Невястата и указателни табели ще ви отведат и по маршрута на тази екопътека. Поздрави от Смолянската крепост над град Смолян.